Гледате Европа сутрин. Малко преди 9 на гости в студиото са бившият председател на Българския футболен съюз Валентин Михов, както и актьора Пламен Манасиев. Здравейте! Добро утро! Благодаря ви за ранното ставане в този изборен важен ден и благодаря, че ще коментираме заедно с вас политика, спорт, изкуство. Как сте? Ами, гласувахте ли вече или все още твърдара? Тежко съставането. Съставането е тежко. На вас ви се чуда как ставате толкова. Налага наистина, пък е важно. На пръв поглед изкуството и спорта са малко далеч от политиката, обаче всъщност са много свързани. За какво, така да започнем, за какво искате вие да гласувате днес? За какво ще гласувате днес? Път на младеща си. Ами, честно казано, всички обещания, които са свързани с изкуството, те в един момент, вероятно и със спорта е така, после остават на заден план. Така аз все още храня някаква надежда, че има разумни хора, които биха гласували за едни много сериозни промени в образование, в здравеопазване, в култура, в спорт, в... Те такива са предизборните обещания. Да, но така да не остават в сферата на тези обещания, както обикновено става. Господин Михов? За мен е самия спорт, самото изкуство е политика. Особено футбол, пак около 25-6 години казвам, който е добър управленец, може да използва спорта за политика. Защо? Защото едно възпитание в спорта, едни деца да се тренят от 7-8 годинки да ги възпитаваш на хубаво, с добра база, с добра екипировка, с добри треньори. Това е малко ли? Тези хора са ти следващите избиратели, когато има предпоставка да направиш нещо, но мисля, че тези 27 години са пропиляни напълно, говоря в моята сфера. Какво мисля, искате че... да видите от тук нататък? Тук? И каквото и да видя, вече е късно. Аз до сега, щом не го видях. Ви кажа, сега вече съм в... Помагам каквото мога. Винаги съм искал и с Христо Мътъвчиев, тъй като има тук човек на изкуството, и при това с хора на изкуството да обединиме, защото един футбол без изкуство, без култура, просто ние трябва да се допълваме. Аз има какво да науча от него. Извинявай, че така съвсем близко те чувствам. Има какво да се допълни всеки един. И това противопоставяне на ЦСКА и Левски в политика, във всичко. Ние сме просто крайни. Крайни. Виждаме какво става. Виждаме, че вчера е един прекрасен ден. Да поздравиме нашите прекрасни момчета. Биеме Холандия. С какво друго може да се похвалиме, освен с спорт, с прекрасни изпълнители, изкуство навсякъде ни канят, с оперни певци, с прекрасни математици в математически. Само се радвам, мен сълзи ми така капер, когато посрещам дечицата и посрещаме дечицата. Виждаме колко кадърна нация сме. Какво ни дели? Краденето, лакомията. Противопоставяне на ЦСКА и Левски. Да. Една много хубава метафора. Аз го казвам метафора, в една много кавички метафора. Го казвам. Така ли е наистина? Крайни ли сме винаги? В тази предизборна кампания ли видяхте крайности? Самото разделение на всяка част от това политическо пространство, мисля, че е достатъчно очевидно за всички и то не води към нещо смислено. То води единствено към разделя и владей. Вероятно това е нещо, което се търси, но то не води към нещо, така, нещо смислено нещо. По повод това, което казва и Валю, наистина при нас в театъра дълги години аз водих поническа война, за да имаме детски представления, независимо, че се водим драматичен театър и така нататък. По този начин ти създаваш следващата си публика, създаваш едно усещане у тези млади деца, от техните родители, те свикват да идат. Какво по-логично от това има? И в крайна сметка наистина стигнахме в рамките на нашия театър, до това имаме 4 детски прекрасни спектакъл. И виждаш как хората идват и се радват и изпитват удоволствие от това. Така и в спорта, така и в операта, в къде ли не, къде ли не. Наистина, мисля, че е крайно време малко да посегнем към това обединяване на ти все още си оптимист. Бях слънчев вече, доста сдържам. Аз съм още по-голяма. Много е малка водещата, за да ви припомня.
На много избори съм участвал. Ние сме избуджийска нация. Ние обичаме само на избори да ходим. Но аз искам да видя вече ефекта от тези избори. 20 и колко години демокрация. При това се плюеше по време на комунизма. Аз съм живял и по време, защото какъв комунизъм? Членове на партията. Комунизъм е нещо утопично. Никой не го е видял. Само сме го чели в учебници. Да. И ти си Марта, който слушаш едно време. Та, ще ви кажа един куриоз. Отива Троян Живков към Правец. Аз пътвам случайно в колата, тъй като играх тогава ние години в Свищов. И една горичка Борова. Защото ще минава Троян Живков там. Връщам се след това. Боровата горичка я няма. Имаше конгреси. Изведнъж гледаш по булевард Ленин едно време, сега Цариградско шосе, едни фасади, едни бели цветове, едни всякакви, отпред, отзад гробница, отпред така покрай булеварда, много красиво беше. Тоест, лустросваме нещата, вчера бях знал на Б5. Казвам ви ги тези неща, за да видим, че не това е важното, да всяка дупка вчера беше разкопана почти цяла София. Защо трябва да няма една стратегия в спорта, в изкуството, във всичко? Като дойде, да, ние да бъдем готови с магистралите и с залите, като знам да. Какви зали те играят, като знам нашите деца при какви условия тренират. Толкова ли нямаше стратези през тези 27 години? Не искам да бъда черноглед, има и добри неща, за които хвала на тези, на тези, на тези, които са направили едни простъпки, съвсем малки стъпчици. Без стратегия за никъде. До сега можехме да имаме 15 стадиона, лицензирани. До сега можехме да имаме супер зали за театрални постановки, защото тези артисти заслужават основа там, да, както и... Трябва да ги градиме, трябва да възпитаваме децата. Тези детски очи заслужават нещо по-хубаво, а не мизерия. Преди малко споменахте, ние в новините го казахме, една победа снощи за националния отбор. В този смисъл пак да подходим метафорично, но срещу какво трябва да победим според вас и на тези предсрочни избори? Ами аз ще кажа, защото още в еуфория сме, никой не е вярвал вчера, да ви кажа хвала на тези момчета, които не говоря за класа, говоря за това, че те дадоха всичко. Просто каквото можаха, нашият треньор над игра техния. Тук на тактика, просто не искам спецификата, защото не съм такъв, който да обяснява защо Меси е добър или някой друг, както правят. Да победиш Холандия. Кога сме побеждавали Холандия за нещо друго? В икономиката на кое место сме? В изкуството аз използвам, че има човек от изкуството. Радвам се на такива кадърни хора. Радвам се на по образованието. Постижения навсякъде, не искам да се повтарям. На какво отгоре? На каква икономика? На едно противоборство. Не, че нямаме проблясъци, пак повтарям. Ние нямаме стратегия. Стига с това. В цял свят има леви и десни. Консерватори, вигитори, навсякъде са републиканци, демократи. Ние имаме 68 крайно десни, център ляво, център дясно, център халф, аз ги свързвам вече и с футбола, с постовете. 11 поста има в футбола, да ги направим 11 партийни течения. Какво разбират да имаме? Разбират ли го хората това според вас? Какво да ви кажа, мизерията навсякъде хода много по България. Сигурно е да. Моят приятел. И какво? Виждаме ни очи на старите ни хора. Те вече ги няма, които да учат да съветват. Да посъветват политиците, да казват. Едни баби казваха, кусай по-малко. Кусай, знаеш ли какво е? Извинявай, че не ти го говоря. Разбира се, че знам. По-маличко, по-маличко, да няма лакомия. Тази лакомия ни уби. Нека да има по-малко за всички. Добре. Извинявай, че така разпадам, говорим, а тази победа ми даде малко... Много благодаря, за което точно такава ми беше идеята днес да си говорим емоционално и разпарено. След малко продължаваме кратко прекъсване на Европа сутрин. Останете с нас, сигурна съм, че ще останете. Не превключвайте телевизия Европа.